програма Младост означава първо младежко доброволно служене. Тази година програма Младост трябва да реновира две къщи, едната от които има по-голям ремонт. Както виждате, тук правим подмяна на покрива, след това ще слезем надолу, ще изградим една баня и ще реновираме стаите. Обикновено предпочитаме да подберем семейства, където има малки дечица, които нямат добри условия за живот, за учене. Изобщо тяхната среда в дома е по-бедна и по-уязвима. И искаме да създадем добри условия за техния живот. Включвам се в програма Младост за трети път. За мен младост е едно уникално преживяване, едно приключение. И е нещо много удовлетворяващо, особено в края, когато работата се свърши и дори понякога се виждат и сълзите на хората, на които сме помогнали. Е, ремонта, да, много сме благодарни. Да сме живи, здрави, на вас, на целия екип, на всички. Много сме благодарни. Зарадваха ни много. Нямам думи какво да кажа. Радост. Това е. Ние като хора, отговорни хора, сме длъжни да дадем една искричка на топлота, на любов, на загриженост. И младост е точно това. Всеки, който иска да се включи, е добре дошъл. Има различни форми, начини да се включи човека.